Радиохирургията е метод в лъчелечението. То е вид лъчелечение. То не е оперативно лечение и няма нищо общо с хирургията, освен това, че дозата, която се концентрира в определен участък в тялото, обикновено е малък, обикновено е до 3 см в диаметър, е толкова висока, че се унищожават всички или почти всички клетки, които се намират вътре, и поради това се получава ефект на изрязване или на хирургично лечение, и оттам идва името му радиохирургия. Но няма нищо общо с хирургичното лечение и общо взето това, което се споменава като радиохирургия или като наименование на апаратура, е една от апаратите, с която може да се работи, се казва кибернож, създава до известна степен погрешни впечатления. Винаги, когато стане въпрос за този метод на лечение, винаги ми се обаждат пациенти, които ме питат може ли да бъдат оперирани, а това просто не е така. И другото нещо, което искам още от самото начало да изясня, това не е метод, който е някаква вълшебна пръчица. Пациенти, които са да, той се прилага основно при онкологични заболявания, после ще стане въпрос какви са показанията и диагнозите, но пациентите, които имат множествено разпространение, множествени разсейки или метастази, зависимо с коя дума се предпочита, не подлежат на такъв вид лечение. Те подлежат само на лекарствено лечение. Било то химиотерапия, било таргетна терапия, хормонална терапия или друг вид лекарствена терапия. Но пациентите, които са с разпространение по цялото тяло или множествено разпространение в някой орган, подлежат на лекарствено лечение. Те не подлежат нито на хирургично лечение, нито на лъчелечение. Вие казахте, че това не е нещо вълшебно, но е иновативно за България. Вие сте първата болница, която ще прилага този метод, нали така? Да, ние сме първата болница, която има специализирана приставка за лечение в такъв режим на работа. Това нещо може да бъде направено за всеки един или един ускорител от последно поколение, които са инсталирани последните 2 години в България. Това са горе-долу около 15 нови машини. Може да бъде направено и без приставка, но в такъв случай възможността да постигнем точност от порядъка на 1-2 мм отпада. В такъв случай можем да постигнем точност до 5 мм, което вече е два пъти и половина по-малка точност. И има случаи, в които може да бъде приложено, но има случаи, в които не може. Затова преценката за това лечение определено трябва да бъде много внимателна и трябва да бъде от съответни специалисти на високо ниво. В България много тонко болните, които търсят възможност за лечение в чужбина, знаят за киберножа, който ви обяснихте, че е марка на подобен уред. Вече могат ли тези хора да имат алтернатива и в България? Да, могат да имат алтернатива. Още повече, че в най-скоро време, според моя преценка, по принцип би трябвало до края на годината да стартират, но според моя преценка това ще бъде началото на следващата година, България ще разполага и с трите възможности за радиохирургия. Едната вече имаме с помощта на линейен ускорител, с съответната прицастка и с съответната прецизност. Второто, ще има 2 специализирани машини, които могат да правят радиохирургията, тъй като те по принцип са пригодени за такава работа или и за такава работа. Това е, в Пловдив ще има кибернож, а в Националната онкологична болница ще има томотерапия, която също е апаратура с висока разделителна способност за облъчване, която може съвсем спокойно, без допълнителна приставка, да работи в режим за радиохирургия. Така че ще имаме и трите възможности. Общо взето не е важно каква е машината, важното е да се спазват показанията и противопоказанията за това лечение.